Айпи представя анимационният филм «Принцът на Нил. Историята на Мойсей». Да вляза в двореца. Казвам се Амон, първородният син на Рамзес II, фараон на Египет и най-могъщият човек в света. Аз съм и завареният брат на Мойсей. Мойсей, принцът на Египет. Как само мразех това момче, Мойсей. От мига, в който влезе в семейството ми, промени живота ми завинаги. Всичко започна преди 27 години. Дядо ми започваше да се тревожи от нарастващия брой на робите евреи в страната. Какво? Ако продължават да се множат, така ще станат повече от нас. Но, фараоне, те са само роби. Какво биха могли да сторят на могъщия Египет? Тишина! Не съм ли аз фараонът? Този, който защитава Египет и завладява нови земи? Бикът победител, мъдрият и най-великият? Така е, Ваше Величество. Така е, велики и непобедими. Със сигурност божествени, който вървише между смъртните. Напълно вярно. О, огромност, минала границите в нашия свят и всички вселени, която е отвъд нещата. Тишина! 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 Ако евреите продължават да се множат, заплашени сме от робски бунтове. Трябва да направя нещо. Да. Измисли го. От днес въвеждам нов закон. Всяко дете на евреите, което се роди момче, да бъде хвърлено в Нил. Великолепно! Чудесна идея, фараоне. Гениално! Но децата ще се удавят. Точно така. Законът веднага влезе в сила. Еврейските бебета от мъжки пол бяха избивани. Робите трябваше да се примирят с този жесток закон. Но една майка беше решила да спаси сина си. Тя видяла майка ми, дъщерята на фараона, да се къпе в реката и решила, че принцесата е мила жена. Боже, Авраамов, погрежи се за детето ми така, че да ти служи. Целуни ме за Сбогом, мънички една. И кошчето с детето заплувало по реката към добрата принцеса. Какво е това? Бебе, толкова е сладък. Принцесо, това дете е еврейче. Баща ви заповяда всички еврейски момчета да бъдат удавени. Ще се грижа за това дете като за свое. То ще стане брат на сина ми, Амон. Амон, къде си? Амон, запознай се с новия си брат. Ще го нарека Моисей.
И така, благодарение на доброто сърце на мама, Моисей стана мой брат. Боже, как мразех това усмихнато момченце! Годините минаваха. С Моисей израстахме като братя, но нямаше по-различни хора от нас. Моисей, хайде да се състезаваме! Добра идея, Амон. Къде ще тичаме? Няма да тичаме. Те ще ни носят. Ей ти, на колене! Галоп, Робе! По-бързо! Бързо! Бях разглезено дете. Биех робите за удоволствие, но Моисей винаги намираше начин да им помогне. Амон, сетих се за нещо още по-забавно. Добре, да впрегнем двойка, Роби. Не, ние ще бъдем конете, а робите ще ни яздат. Ти откачи ли? Че какво му е забавното на това? Да не би да те е страх, че ще те победя? Мен да ме е страх? Робе, качвай се на гърба ми! Хайде, Моисей, какво чакаш? За мой срам опитвах по всички начини да тормозя робите, но Моисей винаги намираше начин да им помогне. Стражи, затворете този непохватен идиот! Той заслужава най-мъчителната смърт. Можем да го изпържим в зехтин. Много го мразят това. Зехтин, значи. Това със зехтина става много бързо. По-добре да го вържем за кошер стършели. Ще го нажилят до смърт. Да го нажилят? Това повече ми харесва. Господарю, робите обожават жиленето. Далеч по-добре е да нахраним крокодилите с него, нали? Крокодили? Отлично. Направете го! Фараоне, Моисей, имаш по-добра идея как да убием този непохватник ли? Господарю, не беше виновен робът. Аз го спънах. Ако някой заслужава наказание, то това съм аз. Ти? Но теб не мога да те дам на крокодилите. Ох, Моисей, изчезвай от тук. И ти също. Махай се. По-бързо. Благодаря ти, Моисей. Благодаря. Моисей винаги им помагаше. Не можех да разбера защо. Те бяха просто роби. А Моисей просто ми разваляше веселбата. Сега се срамувам от поведението си. Но тогава го възприемах за нормално. Живеехме в жестоки времена. Жестокостта и мъченията бяха нещо обичайно. На този ден посвещавам тази пирамида на паметта на мама. Императрица Ашала, внесете даровете! Дамас, като мой най-доверен съветник, ти оказвам честта да вкараш този дар в пирамидата на майка ми. Да, Ваше Величество. Архитекте, всички останали изходи запечатани ли са? Да, Ваша чест. Отлично. Тогава запечатайте и този. Веднага.
Запечатвай! Фараоне, вътре има хора. Да, не е ли чудесно? Не мога да се сетя за по-голяма почет към мама. Но... Тишина! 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 Чакайте, ние сме вътре! Моля ви, умолявам ви! Моля ви, не дайте! Свършвайте вече! Дядо ми, фараонът, беше много мразен човек. И имаше защо. Моисей, от друга страна, беше обичан от всички. От робите и от благородниците. Благодаря ти, Дебора. Благодаря, Даниел. Моисей! Да не би да знаеш имената на всички роби в Египет. Само на тези, които съм срещал, фараоне. Май си срещал повечко. Но те са добри хора, фараоне. И не заслужават да са роби. Той не искаше да каже това. Стига, Моисей! Пак ли трябва да водим този разговор? Извинявай, Амон, но ако фараонът освободи робите, няма повече да ви досаждам с тези разговори. Моисей, не мога да освободя робите. Кой тогава ще ни прави зехтин? Кой ще чисти улиците? Кой ще ни готви и кой ще ни чисти? Можем и сами да го правим. Моля? Тишина! Да не чувам повече такива приказки. Мама ужасно се страхуваше, че фараона ще убие Моисей заради тези предателски думи. Фараоне, моля те, прости на Моисей. Той е дете, не знае какво говори. Говоря истината, майко. Не трябва да има роби. Моисей, играеш си с търпението ми. Моля те, Моисей, замълчи. Разбери го, момче. Евреите са наши роби и така ще бъде завинаги. Завинаги! Можем и сами да го правим. Понякога говориш големи глупости. Защо да са глупости? Може би ние сме глупави, че не правим нещата сами. Може и да забравим как да ги правим. Да не искаш да кажеш, че съм глупав? Може би аз съм глупав. А може би е време големият ти брат да ти даде един урок. Опитай се. Извинявай. Не беше нарочно. Моисей! Да не би да те грижа за тази рубиня повече, отколкото за брат ти? Тя е още момиче. Разбира се, че ме е грижа за теб. Добре ли си? Не, не съм добре. Ти обичаш повече тези роби, отколкото мен. Повече не съм ти брат и нямам работа с теб. Но, Амон... Фараонът ще разбере за това. Така си живеехме. Моисей помагаше на робите, аз винаги се опитвах да му преча. Годините минаваха. Когато навърши 27 години, Моисей започна да се държи още по-странно. Всяка сутрин излизаше от двореца и се връщаше поздрач. Казваше, че помага на овчарите в полето, но не му вярвах. И така, един ден реших да го проследя. За да остана незабелязан, свалих дрехите на принц и се смесих с обикновените хора.
Брат ми напусна града и отиде в полето. Разочаровах се. Май наистина прекарваше времето си с овчарите. И тогава се случи нещо странно. Брат ми се разхождаше сам. Обикаляше каменистата суха планина, ходеше там, където не ходят хора. Чува го да си говори с някого, но с кого? И защо тук, по средата на нищото? Когато видях с кого, с какво говореше той, не повярвах на очите си. Помогни ми, Боже. Не знам какво да правя. Брат ми говореше на един храст, който гореше, но не изгаряше. Умът ми не можеше да го побере. Тък му щях да се покажа, когато видях тоягата му. Направлявай ме, Господи. Тоягата му се превърна в красива змия. Пожелах да имам тази вълшебна змия. Амон, братко, какво те води по тези пусти места? Мойсей, дай ми тоягата си. Разбира се, братко. Хайде, направи го. Защо при него става, а при мен не? Превърни се в змия. Амон, това е само една пръчка. Видяхте? Видях змията и горящия храст. Видял си? Да, видяхте. Какво ще кажеш? Толкова съм щастлив. Вече ще мога да говоря с някого. Защо ти да говориш с мен, след като си имаш храст? Видя ли как храстът хем гореше, хем не? Добър трик. Не беше трик. Това беше Бог. Бог ми говореше чрез горящия храст. Бог ми говореше. Ами змията? Това вече е номер. Няма трикове, Амон. Тоягата е символ на Божията мощ. Не мога ли да я имам? Бог дойде и ме избра. За какво? Бог ми каза да изведа робите в Ханаан. Какво? Робите от двореца? Не. Всички роби. От града? Трябва да изведа всички роби от Египет. Какво? Това е лудост, Мойсей. Дори за човек като теб. Знам. Но лудост или не, обещах на Бог и ще го сторя. Мойсей, никой не може да стори такова нещо. С Божията помощ всичко е възможно. Фараонът ще те убие. Нищо, че си му внук. Няма да ти позволи да изведеш робите. Той няма избор. Амон, само при мен става. Бог ми го каза. А каза ли ти за какво ще ти служи? Не, не съвсем. А каза ли ти как да изведеш робите от Египет? Каза ли ти защо точно теб е избрал за тази невъзможна мисия? Не. Твоят Бог не е много приказлив. Бог ще ми помогне. Видях как храстът се запали сам, как тоягата ми се превърна в змия. Бог е могъщ. Не по-могъщ от фараона. Бог ми каза нещо. Много мило от негова страна. Какво? Каза ми кой ще ми помогне за робите. Сериозно? И кой ще бъде този нещастен глупак? Кажи ми. Ти. Какво? Аз съм египтянин. Защо да ти помагам в еврейски заговор срещу собствената си страна? Предавам ти само думите на Бог. Искаш да кажеш някакъв си храст? Ето, това искам аз. Ето, че стана. Добра змия. Охапаме! Братко, съжалявам.
Ще кажа на фараона. За всичко. И после тоягата ме ухапа по лицето. Ухапала те тояга? Не. Когато ме ухапа, беше змия. Миличък, да видим дали съм разбрал правилно. Проследил си Моисей в пустинята? Да? Той си говорил с някакъв храст? Който гореше. Да, гореше. И когато Моисей казал, че ще изведе всички евреи от Египет, съвсем сам, тогава тоягата му се превърнала в змия и те ухапала. Точно така стана. Амон, от години не бях чувал по-смешна история. Но е истина. Кълна се. Тишина! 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 Доведи ми Моисей и ще чуем и неговата версия. Да, фараоне. Тук съм, фараоне. Ето я. Това е тоягата, която се превръща в змия. Ето, можеш да я вземеш. Махни това нещо от мен. Попитай го за горящия храст. Попитай го за робите. Моисей, какво имаш да казваш? Кажи ни го. Брат ми казва истината. Бог ми заповяда да изведа евреите от Египет. Трябва да пуснеш народа ми. Трябва ли? Аз заповядвам. Ти ми заповядваш? Той се шегува. Не знае какво говори. Знам добре какво говоря. Ако не освободиш робите, ужасни неща ще сполетят Египет. Първо заповядва, после заплашва. Моисей, мисля, че е време да те научи на някои обноски. Татко, обещай ми, че няма да нараниш сина ми. Той не ти е син. Той е евреин. Бунтовник, който си позволява да ме заплашва. Отгледах Моисей като мой син и твой внук. Не го наранявай. Просто чудесно. Как може Моисей да е заплаха за някой толкова велик и силен като теб? Как наистина? Да. Предполагам, че си права. Моисей. Време е да загърбиш глупостта си и да оцениш късмета си да живееш в такъв разкош. Разбери, фараоне, притежавам силата. Наистина велика сила. Гледай. Това ли е всичко? Вълшебна змия! Жалка работа! Това всеки го може. Да, лесно е. Това е за прохождащи магьосници. Магьосници, убийте тази змия! Видяхте ли? Вълшебна змия, убивай! Аз ще ви покажа как става. Унищожи я!
Позволете на мен да ви представя двуглавата зелена мамба, най-отровната змия в света. Това са ефтини трикове. Махай се от тук и да не си проговорил повече за робите. Глупава змия. Ела, змийчо. Идиот такъв. И тогава змията на Мойсей обиколила залата и изчезнала в златна мъгла. Така ли? Аз пък чух, че се превърнала в леопард, който изял маговете на фараона. Боже мили! И тогава Мойсей казал на фараона, че трябва да освободи всички роби незабавно. Чух, че Мойсей вече събира армия от роби. Задава се бунт. Тихо, роби! Брат ми не ме виждаше, но аз още веднъж го видях как говори с горящия храст. Много съм объркан, Господи. Фараонът не признава силата, която ми даде. Той няма да пусне народа ми. Използвай силата с мъдрост, Мойсей, и ще пребъдеш. Но аз съм слаб. Те не ме слушат. Мойсей, чрез мен ръката ти е твърда. Върви и освободи робите. Никой не може да застане на пътя ти. Не можах да чуя какво каза храстът на Мойсей, но ефектът беше поразяващ. Никога не го бях виждал да излъчва толкова увереност и сила. Приличаше на войник, който влиза в битка. Пусни народа ми. Робите няма да ходят никъде. Пусни народа ми. Мойсей, започвам да губя търпение. Предупреждавам те, аз и народът ми трябва да излезем от Египет живи и здрави. Ти? Използвайте магиите си. Накарайте ги да изчезнат. Махайте се! Жаби, изчезнете! Напуснете това място незабавно. О! Да ви няма, жаби! Махайте се! Разкарай ги от тук! Пусни народа ми! Стражи! Арестувайте Мойсей! Фараонът затвори Мойсей в двореца, а жабите ставаха все повече и повече. Напастта се разрасна из цял Египет. Каналите се запушиха. Дори могъщата Нил се задръсти от отвратителните зелени вълни. По дяволите тези жаби! Фараонът ме накара да доведа Мойсей. Само неговата стая беше пощадена от проклетите жаби. Мойсей, добре ли си? Амон, радвам се да те видя, братко. Какво става? Жаби, жаби и само жаби. Това е невиждана епидемия. Не съм го искал, Амон. Знам. Ела, фараонът иска да те види. Това е предостатъчно. Отърви ни от жабите.
Умолявам те, сине, подчини се на фараона. Изчезнаха. Пусни народа ми. Не! Много напасти ще те сполетят, докато не позволиш на народа ми да си тръгне. Проклет да си, Мойсей! Стражи! Върнете го в килията му! Пусни народа ми! Фараонът и маговете му бяха безсилни пред яростта на бурята. Не можеха да направят нищо и тогава след 3 дни се случи нещо още по-странно. Какво е това? Прилича на някаква плесен. Плесен? Виж! Махнете я от мен! Плесента беше отвратителна. Никнеше навсякъде и върху всички. Доведете Мойсей! Разбира се, само на едно място в двореца нямаше и следа от плесен. Мойсей, ужасно е! Всичко е покрито с това... Братко, не съм искал да става така. Тогава накарай го да спре. Не, и докато фараонът не ми позволи да отведа народа си. Амон ще стане още по-лошо. Как? Откъде взимаш тази сила? Къде научи тази магия? Това не е трик. Мога ли и аз да се науча? Амон, такава е волята на Бог. Значи няма да ми кажеш? Имам мисия, Амон. Не забрави, че ти си част от нея. Надявах се да не го кажеш. Ела, фараонът иска да те види. Непрекъснато киха от плесента. Ти! Не съм ли вашия фараон, който пази Египет и завладява нови земи? Да, фараоне. Тогава ти заповядвам да спреш това. Пусни народа ми. Не вдигай тоягата! Моля те, не го прави! Той вдига тоягата! О, не! Този път какво? Какво е този път? Паяци? Змии? Плъхове! Какво? Плъхове! Отведете го! Фараоне, Какво искаш? прости ми, но може би Мойсей казва истината. Може би наистина говори с гласа на Бога. Може би трябва да изпълниш молбата му. Амон? Не съм предполагал, че те е страх от няколко плъха. Това са много евтини номера. Мойсей скоро ще се откаже. Помни ми думата. Сега върви! Остави ме! И ето ме тук. Страната ми поразена от наводнения, плесен, сега и плъхове. И кой е виновен? Кой държи невероятната сила? Мойсей, собственият ми брат. Време е да действам. Накарай го да спре! Амон, нещо ново? Не мога повече, Мойсей. Виждам силата на твоя Бог. Има прекалено много страдание. Длъжен съм да го спра. Мойсей,
ще се присъединя към теб. Братко, точно както ми каза Бог. Ще идем заедно при фараона. Заедно ще измолим безопасен изход за робите. Заедно с теб, братко, и с Божията помощ. Знам, че ще успеем. Фараоне, послушай Моисей, защото той е прав. Можеш да спреш всичко това само с една твоя дума. Пусни народа ми. Кажи го, фараоне. Кажи да. Амон, ти си ми внук. И ти ли отиде при еврейските бунтовници? Виж силата на неговия бог. Фараоне, няма друг начин. Ти, моя плът и кръв, ти се обърна срещу мен. Не, фараоне, не съм срещу теб. Аз съм с това, което е правилно. Не, прекалено дълго търпях всичко това. Има начин да спра този тормоз. Пусни народа ми. Стражи! Арестувайте Моисей и Амон! Хвърлете ги в затвора! И двамата ще бъдете екзекутирани утре сутринта! Отведете ги! Не, не убивай синовете ми! О, не! Не! Отведете ги! Екзекуцията ще бъде изпълнена на зазоряване! Това остава за мен. Може би твоят бог те е изоставил. Вече е нашият бог, Амон. И ние не сме изоставени. Изгубени сме. Вече дори нямаш тояга. А при зори фараонът ще ни убие. Видя ли? Бог не ни е забравил. Спи сега, Амон. Нашият Бог ще ни защити. Горящият храст. Боже, води ни. Моисей, скоро ще тръгнеш от тук. Кажи на хората ми да се приберат и да се приготвят за път. Кажи им да приготвят специална храна и да благодарят, защото тази нощ големите египетски деца ще легнат болни. Ами, еврейските деца? Наказанието ми ще подмине моя народ и той ще бъде пощаден. Кажи им да поставят червен знак на вратата си и да не излизат, докато не им дадеш знак. Така да бъде, Боже. Бързо, кажете на близките си. Бог ми нареди. Сложете знак на вратите. Почти се зазори и скоро ще умрете. Имате ли последни думи? Как се добра до това? Бог създаде човека, а човекът създаде роби. Но хората са създадени равни. Сега ти и народът ти ще се изправите срещу Бога. О, не! Скакалци! Фараоне! Бързо елате! Погледете! Вятърът руши само египетските къщи. Евреите роби оцеляха.
Как така? Бурята пощади робите. А поразява само египтяните. О! Какво? Идва към нас. Всички ще загинем! Фараоне! Бурята! О, не! Бурята ще ме застигне! Махнете се от мен! Ужасната буря си отиде благодарение на моята магия. Глупости! Аз направих така, че да спре. Не беше ти, нито пък ти. Фараоне, аз спрях бурята. Не е вярно. Все някой е бил! Кой беше? Той! Ти? Кога ще се отърва от теб? Фараоне, помогни ни, моля те! Помогни ни! Децата ни се разболяха от страшна треска. Те умират. Той го направи! Мойсей и неговият Бог! Това е негово дело, фараоне. В него е силата. В него. И децата ни, фараоне. Дай му каквото иска. Молим те, фараоне, заради децата на Египет! Достатъчно! Вървете! Махайте се от тук! Вземете си робите! Вземете и Амон и напуснете Египет! О, не! Децата ви ще оздравеят. Не ме изоставяйте. Трябва да изведем робите от Египет. Майко, трябва да сторим това, което Бог заповяда. Слава на Бога! Това е чудо! Ето ги, Мойсей и Амон. Хайде, трябва да ги следваме. Елате, деца мои, елате. Ще те следваме, Мойсей. До обетованата земя. Как си позволява този презрян роб да се държи така с мен? Няма да позволя на Мойсей да се измъкне след тази тежка обида. И освен това отведе робите, не го забравяйте. Ще го убия. Всичките ще ги убия. Ще свикам цялата си армия. Ще я пратя след моите роби. И ще им наредя да убият всички. Не забравяйте Мойсей. Той ще умре пръв. Лично аз ще го убия. Пред нас е Червено море. Най-далечната му точка докосва обетованата земя. Тази вечер ще нощуваме тук, а на сутринта ще прекусим морето. Червено море е дълбоко, Мойсей. Как ще го пресечем? Не знам, но Бог ще намери начин. Мойсей, как ще прекусим Червено море? Бог ще се погрижи. Ще те следваме навсякъде, Мойсей. Тревожат се, Мойсей. Аз също. Ами ако фараонът прати армията си след нас, пред нас е само морето. Няма къде да се скрием. Няма нужда да се крием от никого, Амон. Бог ще ни пази.
спряха при Червено море. Да, фараоне, техният еврейски бог не е воин. Защо мислиш така, генерале? Няма на къде да отстъпват. Зависят от нашата милост. Отлично. Ще ги нападнем на зазоряване и ще ги унищожим. Както пожелаете, фараоне. Може би ще успеем да се измъкнем през блатата. Сигурно е плитко, струва си да опитаме. Добра идея. Поемаме към блатото. Трябва да пристигнем първи. Идват! Египтяните идват! Цяла армия ще ни избият! Ще ни избият! Да не би да е пустинна буря. Не, те са. Фараонът ни излъга. Мойсей, почти ни настигнаха. Какво ще направиш? Защо не доведе тук? Заради теб всички ще умрем. Мойсей ни изигра. Ще ни убият. Не трябваше да го слушаме. Някога Мойсей предавал ли ви е? Някога лъгал ли ви е? Някога позволявал ли е да ви наранят? Никой от вас няма да умре тук. Мойсей и Бог ще се погрижат за нас. Благодаря ти, братко. Но те са тук! Но те са тук! Бог ще ни каже какво да сторят. Мойсей, протегни тоягата си на водата и преведи хората си през Червено море. И косъм няма да падне от главите ви. Какво ще правим? Попречени сме! Помогнете ни! Влизайте в морето! Влизайте! Къде е сега твоят бог, Мойсей? Свободни сме! Най-после Мойсей и неговото племе намериха обетованата земя. Принцът на Египет заведе хората си там. Гледахте анимационният филм «Принцът на Нил. Историята на Мойсей», представен от IP. Превод Гергана Бахчисарайцева. Ролите звучиха актьорите Даринка Митова, Живка Донева, Анатолий Божинов, Тодор Георгиев. La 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 la